Здравейте, почитатели на спорта! Вие сте с поредното издание на обзорното предаване Time Out. Аз съм Красимир Николов. Ще започнем както винаги с футболните вести от страната. Снощи отборът на Ботев Пловдив нанесе първа загуба на приятната изненада в шампионата до момента. Дунав Русе с 2 на 1 като гост. Със същия резултат другия тим от Пловдив, Локомотив, надигра при гостуването състава на Нефтохимик. Следват и отзивите след края на двубоя в Бургас. Разочарован съм от това, че загубихме. Видях доста положителни неща в поведението на футболистите. И от тук нататък нещо, което знаем от самото начало, ни предстои много работа. Мисля, че повече заслужавахме победата. Футболистите ми, това, което бяхме замислили тактически през целия матч, бяха почти перфектни. И естествено имахме и търпението да изчакаме спокойно, без да рискуваме да отбележим първи и втори гол, и мисля, че там матчът приключи. Мисля, че трена беше доста лош и така повече преобладаваха единоборствата, но бяхме по-искащи отбор, по-можещи и мисля, че заслужено победихме. Наистина трудно, но заслужено. И с оглед на матча не стигнаха 2 гола. Малко повече вяра в собствените си сили и малко повече непримиримост. Отбора по-мотивиран ли беше в този матч специално? Със сигурност, доста по-мотивиран и не знам преди как е било. На мен доста мотивиран ми изглежда отбора и има желание, малко повече вяра ни трябва собствените сили, но това ще дойде с една-две победи, нали, когато се види и натрупаме точки. Тази вечер 8-я кръг в първата ни професионална футболна лига продължава с нови две срещи. ЦСКА е домакин на Берое, а Черноморе приема Славия. През седмицата варенци се класираха и за 8-ми на финалите в турнира за Купата на България, след като побориха с 2 на 1 като гости Розова долина. Ето какво заяви след края на двубоя в Казанлък наставникът на моряците Георги Иванов. Вижте, ние направихме много нови хора, момчета, които даже не са играли, и много юноши на Куба. Не можаха така да се представят по най-добрия начин, преди това, че все пак разликата между юношески и мъжки футбол е различна. За нас най-важното за този матч беше, че победихме. Исках да запазя някои от титулярите да, така, да почиват за матча с Славия, но трябваше да ги пусна, за да може да спечели матча, защото така както вървеше и както не можехме да противодействаме добре в защита и да задържим топката напред, можехме така да имаме проблем. Прекъснахте серията от последователни загуби, можем да кажем, че Черноморе тръгва нагоре. Вижте, Черноморе последните три загуби, като изключа матча с Дунав Русе, с Лудогорец и с ЦСКА, смятам, Черноморе играе един добър футбол. Тактически правилно, изпуснахме положение, късмета малко не виса, защото също ЦСКА изпуснахме положение, не вкараха 93-та минута срещу Лудогорец. При едно много удряме града, след 3 минути не вкарват гол, но крайна сметка това, че сме загубили три мача, не означава, че сме спрели да работим и да искаме да развием отбора. Няколко дни за атмосферата в зона? Получи се празник. Хората така бяха дошли да се радват на своя отбор, подкрепяха ги и смятам, че се получи така доста интересен матч за феновете. Имаше и положение, изпуснахме ние няколко 3-4 положения и имаха и ситуации, имаха и Розова долина, така че хубав матч за гледане. Нерви, защото ние не играхме добре по най-добрия начин. Все пак ние сме от висшата лига, така както се нарича, а пък Розодолина са от две групи. Затова смятах, че тези по-млади момчета ще могат да се справят. Все пак се справихме. По същото време пък юношите младша възраст на Черноморе продължават победния си ход в елитната ни група до 17 години. Този път възпитаниците на клубната легенда Тодор Марев разгромиха като гости Локомотив Пловдив с 4 на 1 и са еднолични лидери в класирането. Юношите младша възраст на Черноморе продължават да мачкат в елитната ни футболна група до 17 години. В среща от 6-я кръг младите моряци разгромиха като гости своите връзници от Локомотив Пловдив с категоричното 4 на 1. Варници влязоха в мача със самочувствие и 20-та минута Мартин Минчев открие резултата след асистенция на Йордан Радев. Веднага след почивката домакините стигнаха до изравняване след спорна ситуация. Черноморе обаче показа, че е по-класният им и в рамките само от 10 минути между 60-та и 70-та нанесе своя удар. На два пъти се разписа Радослав Вичев, а с второто си попадение от дъспа Минчев узакони превъзходство на гостите. За телевизия Черноморе легендата на моряците Тодор Малев сподели, че е доволен от представянето на своите възпитаници на изкуствения терен и то без капитана си и национал Лъчезар Йорданов. И благодари за коректното отношение на служебните лица в двубоя. Следваща неделя варенци, които са убедителни лидери в класирането, с пълен актив от 18 точки и гол разлика 25 на 3, приемат от 15:30 състава на Спартак Племен. Ето и какво заяви наставникът на 15-годишните моряци Николай Кънчев след разгрома с 7 на 0 на Спартак Варна.
Господин Кънчев, макар и на по-ниско ниво, дерби с Спартак, думичката дерби е малко трудно при резултат 7-0. Доволен ли сте от това, което видяхте? Не, от моя отбор не съм доволен. Играхме доста под нивото. Знаехме, че ще не е лесен матч и имаше леко подценяване. Казах им, че това е за тях на сметката, тъй като отборът ни е 22 на човека. Всеки пост има почти равностоен и ще си има последствия за следващия матч. Така, въпреки това, това беше като че ли първа игра в морската столица, както сте в У-15. Трябваше матча да върви обаче на, колкото разбрах, на друг стадион, имаше леки размествания. Да, трябваше да бъде под мост, трябваше да бъдем домакини, трябваше да имаме доста голямо преимущество на по-големия терен. По тяхно желание на Спартак изявиха желание да бъдат домакини, ние ще бъдем полета домакините, така че за мен не е проблема. После да играем на хубав терен, да играем в футбол. Това е най-важното. Започнахте с 10-1 като гости, сега 7-0. Какви са амбициите в тази първа фаза от първенството на елитната до 15? Амбициите са до 1 юни да бъдем в оптимално състояние, както игрово, така и функционално, тактически и психически, да бъдем готови за републиканското. Там е, това е най-важното. Това е ясно, че ще бъдем в тройката, въпрос е там да покажем всичко, което можем. Да обясним какъв е регламентът в първенството след тази първа фаза? Първите отбори играят републиканско първенство за Североизточна България, така че там вече е пълен жребия. Въпросът е да бъдем в оптимално функционално състояние и да покажем максимума, който имаме. Съвсем скоро се проведе камп на Национална спортна база Спорт Палас, като че ли поне 50% бяха ваши възпитаници там? Да, 11 човека бяха наши възпитаници от Черноморе. Вчера ги се върнаха от там на обяд. Те 3 дни не са тренирани с мен, което също се оказа някакво влияние днес къде мача, но... Това нарушило ли ме полуто? Със сигурност, тъй като там е малко по-леките тренировките са... Набляга се повече на техника и на игрова, отколкото при мен е нали, малко по-сериозно положението, но това е напълно нормално за този етап. Все пак не може да не ви радва, че толкова много хора са привикани от тази възраст. Да, определено радваме. Това радва както мен като тяхен тренер, така и тях самите и клуба, разбира се, това е голямо призвание. И вече въпросът е, има още два кампа от октомври и ноември и да селектират колкото се може повече от нашия отбор за националния отбор. Предполагам, че винаги сте подготвен. Следите ли как се развиват другите отбори в тази възрастова група? Има преди фаворитите в другите региони? Да, мисля, че няма от кого се притеснява. Лично аз не се притеснявам, надявам се момчета не се притесняват. Ще стана здрави мачо, но вярвам, че имаме потенциала да бъдем първи. И да завършим пак, да се върнем към мача. Колкото видях, въпреки успеха, имаше така леко конско в края в съблекалната. Да, не може да играеш в официална среща и да не си на 100% да се раздаваш. Аз не го приемам това нещо. Не е тренировка, даже и на тренировка трябва да си на 100%. Винаги, за да имат успех да се развиват футболисти. Аз това им казах. Ако не се раздават на 100%, даже и пред Бог, когато играят футбол, няма как да станат добри футболисти. Те трябва да го разберат един път за винаги. Това е голям проблем на българския футбол и на български футболисти. А смятате ли, че ще извлекат необходимите поуки? Надявам се. Говорим го от много време това нещо. Надявам се да озреят малко повече ментално, за да могат да осмислят нещата и да вървят нагоре. Потенциалът да станат футболисти и да станат футболисти имат то голям. Групата е достатъчно голяма ли? Ще привличате ли нови играчи или... Не, на този етап не. 22 на човека, на пост имаме по 2 почти равностойни футболисти, което мен лично ме радва. Има там това лято имаме 3 нови футболисти към отбора. Казвам 4 с Ватаря, който е във Варна, едно момче от Плевен и от двама от Силистра. Динаха доста нивото. Смятам, че конкуренцията е на добро ниво, така че ще се наблягаме на това, което имаме на този етап. Какво ви предстои следващия кръг? Почуваме сега в събота и после в събота приемаме Арестон Русе във Варна под моста. Очакване? Очакване да играем по-добър футбол, да се раздадем повече. Всичко друго вече ще дойде на място. Няма да има проблем. Сигурен съм. Успех постигна и другия варенски тим Спартак, който надигра като домакин с 3-1 Локомотив Русе в среща от седмия кръг на Североизточната ни В група. Следват подробности. В нервен матч Спартак Варна се наложи трудно с 3-1 от Локомотив Русе, с което записа и първа домакинска победа в Североизточната В група. Гостите от Русе останаха човек по-малко още в 9-та минута. След само и 6 изтекли минути в началото на двобоя Пламен Иванов бе съборен в наказателното поле на гостите, но претенциите за дуспа на домакините не бяха уважени. Стигна се до разправия между играчи на двата отбора, след което главният съдия Михаил Йорданов показа червен картон за удар без топка на Живко Димитров. Гости имаха претенции, че самият Димитров е бил ударен и след изгонването му. Той дори бе изпратен до болницата заради хематом в областта на главата. 24-та минута след центриране от корнер на Кателиев, Ивайло Русев откри резултата след удар с глава. 4 минути по-късно варенци стигнаха и до втори гол дело на Иван Добрев, който шутира извън наказателното поле.
самия край на полувремето Ивайло Русев покачи на 3 на 0 след прехвърляш удар от десния фланг. Въпреки че играха почти цял мачове, по-малко гости и за миг не се затвориха, а при всяка възможност търсеха противниковата врата. Така в 79-та минута резервата Станимир Петров реализира след разбъркване пред вратата на Нерев, който при първи удар спаси, но при втория резултатът бе оформен 3 на 1. Следващата събота Спартак Варна гостува на Септември Тервел. Сега се връщаме към най-интересното от церемонията по награждаването в анкетата на спортните журналисти на Морската столица, а именно за спортист и отбор на месец август за Варна. Ветроходецът Павел Водовски е спортист номер 1 на Варна за август. Той е получил най-много гласове от спортните журналисти в града. Водовски стана шампион на България по фънборд, но е на подготовка в Хърватия и не присъства на награждаването. Наградата му получи председателят на Черноморе Брис Росен Марангозов. Водните спортове получиха още едно отличие. Калина Маринова също от Черноморе Брис спечели златен медал на държавното първенство в клас оптимист и победи в онлайн анкетата с близо 39%. Нейният треньор е Даниел Николов. Искам да благодаря на клуба, на общината за работата, която вършим заедно и един добър сезон с добри резултати. Се надявам следващия да е още по-добър. Отбор на август станаха момичетата на волейболен клуб Перун, които спечелиха първото първенство на България по плажен волейбол, което се проведе във Варна. Аз съм радостен, че именно Варна успя да спечели тази шампионска титла, защото другите отбори не бяха от Черноморието и щеше да е така малко обидно, ако друг град беше спечелил първата отборна шампионска титла по плажен волейбол. Това е основно. Искам да благодаря на всички момичета. Общо бяха 13 картотикирани, участваха 8 състезателки. Имаше цяло лято пътувания, трениране. Просто лято беше така доста активно за нас в плажния волейбол. Две от състезателките на Перун, Деница Петрова и Стефани Кьосева, са определени за номер 1 на Варненското спортно училище за месеца. Благодарим на спортното училище за всичко, което ни е дало през тези години, за шансовете, за спортна база и за успехите, които сме постигнали, най-вече на треньора, който не е изтърпял през тези години, се е занимавал с нас. Благодаря за тренировките, за усилените тренировки на треньора ни и за това, че не е изтърпял толкова години. Победителите получиха своите награди от директора на дирекция спорт в община Варна Кристиян Димитров. Плажния волейбол, благодарение на кондиционера, направихме много турнири. Тая година, до година надявам се да включим и допълнително още спортове, освен нали, плажния волейбол, който имаме успехи, да включиме малко по-разнообразни, като плажен тенис. Направихме кортове, които цяло лято стояха долу на южния плаж, което мисля, че допринесе много и спомогна за развитието на плажния волейбол. Ветроходството също е приоритет за общината. Кристиян Димитров съобщи, че града ще кандидатства за домакинство на Европейска купа по ветроходство. Волейбол, женския национален отбор записа 6-та поредна победа в предварителна група, е този път срещу домакина Румъния и категорично се осигури квота за европейското първенство до година в Азербайджан и Грузия. Женският национален отбор по волейбол спечели последния си матч от квалификационна група е за европейското първенство до година в Азербайджан и Грузия. Лъвиците надиграха домакина Румъния с 3 на 0, съответно на 12 на 8 и на 22 точки за час и 14 минути игра. Така България завърши на първо място 6 победи от 6 мача и се осигури директна квота за Евро 2017. Възпитаничките на селекционера Иван Сеферинов спечелиха безапелационно срещу румънките и срещнаха съпротива само в третия ген, който взеха с 25 на 22. Най-резултатна за националките ни бе Елица Василева с 22 точки, а Емилия Николова добави още 16 за успеха. Завръщаме се у нас в среща втория кръг на мъжкото ни хандболно първенство. Изненадващо отборът на Спартак Варна допусна загуба при гостуването си на Национална спортна академия с 27 на 30. Още по темата. Хамбанистите на Спартак Варна изненаващо загубиха от Национална спортна академия с 27 на 30 на полувремето 14 на 14 срещу втория кръг на държавното първенство при мъжете в столицата. Варненци бяха прекършени от съдята минута и половина преди серената, когато домакините водеха с един гол. Тогава техният играч направи крачки, скочи и падна без никой да го е докосвал. Реферът обаче изненаващо свири дуспа, като столичани повериха с 2 гола и след като ние пропуснахме в ответна атака, всичко свърши, заяви тренерът на Соколите Пенко Златев. Въпреки загубата, той изрази своето задоволство от продукцията на младите момчета.
Радващо е, че играхме по-добре от турнира Бургас и от първия мач в А-група. Срещата се разви гол за гол, като през по-голямата част водихме, а на моменти с 2-3 гола. Но точно тогава, поради липсата на опит, избързахме и правихме елементарни грешки. Това са грешки на растежа, но като ти натиснати съдиите, вече няма къде да мърдаш, завърши Златев. Най-резултатен за Спартакли отново бе Мартин Тодоров с 9 гола, а Георги Динев завърши с 8. Следваща събота подопечните на Пенко Златев приемат Локомотив Горна Оряховица от 17 часа в залата на Първа езикова гимназия. Другия варенски тим Локомотив отложи матча си от този кръг с Пирин Гоце Делчев за 27 ноември. Най-добрият български сумист Даниел Иванов Аояма победи Такаясо в последния кръг на турнира за купата на императора в Токио и завършва на преварата с положителен баланс от 9 успеха и 6 загуби. Това бе всичко в днешното издание на Тайм-аут. Очаквайте ни отново следващата събота и неделя от 19 часа. От мен и целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма.